Добър вечер, скъпи зрители! Добре дошли при нас в студиото на стената на Плача ТВ. Темата на днешното ни предаване гласи: за нормално ли се счита вече измъчването на деца? Един белгийски гражданин публикува следната обява в интернет. Търся момиченце между 2 и 12 години с цел измъчване, евентуално до смърт. Един репортер попада на обявата, представя се за посредник и се среща с въпросният гражданин. Същият показва на репортерът снимки, на които се вижда как този се гаври със собствените си деца и обещава дори пари за посредничеството за нова жертва. През следващата среща този носи със себе си инструментите си за мъчение и ги натоварва в багажника на колата на посредникът репортер, а този го закарва в последствие в полицията. Независимо от положителният край на тази история, остава едно от най-позорните неща – липсата на адекватна реакция по въпроса от страна за разпространението за случката в медийното пространство. Изключение дава една малка статийка в второстепенните колони на местният вестник. Как е възможно в днешно време случай като този да е станал толкова нормално и очевидно често срещано нещо, че дори да не си заслужава да стане сензация? Толкова ли сме претръпнали и станали безучастни? Или може би има и други, по-дълбоки и сериозни причини?